Днеска блокажи. Днеска бавни. Е камъни. Нека иска малко повече. Малко повече. Аз тук го дай. Що така? Тук е с много газ мина. Върни, върни, не, не. Изпари. Дай за пак. Дясно! Върни. Дръж дясно! Върни назад, дясно дръж! Колко дясно? Почти. Много! Максимално! Е. Папка мя! Значи, цяло тук адка! Дай са! Да, чиста камъка! Иска ряз, ряз, ряз малко! Върни я и подхвани равномерен ход! Без като върне, тук, тук, без да е друг! Дясно, тук чиста камъка! Давай! Още я върни, още я върни! Върни, върни! Върни!